Здравейте! Днес искаме да ви покажем как една иновативна IVR система може да революционизира начина, по който управлявате бизнес комуникациите си. На фона на снежната буря от края на миналата седмица, когато хората се изправиха пред редица предизвикателства, като загуба на електроснабдяване, непочистени пътища, достъп до транспорт и други. Всички ние виждаме, че достъпът до информация в подобни моменти е от изключителна важност. В такива моменти достъпът до навременна и точна информация е от съществено значение. Но какво се случва, когато традиционните канали се сриват? Претоварени веб-портали спират да работят, оставяйки клиентите без ценна информация. А телефонните линии са препълнени и трябва да чакате с часове, докато се свържете с свободен оператор. Хората се нуждаят от алтернативен начин за достъп до информация. Тук идва нашата роля. С консултантските услуги на GigaTips, вие можете да се здобиете с IVR система от 21 век, която е интегрирана с профила на вашите клиенти, разпознава глас и лесно може да предостави така важната информация в критични ситуации. Такава система автоматично управлява обажданията, като предоставя актуална информация и опции за самообслужване. Освен това, тя се интегрира безпроблемно с вашите CRM и тикетинг системи за още по-голяма ефективност. Ето един нагледен пример как би отговорила една модерна IVR система от 21 век. Здравейте, господин Георгиев. Вие се свързахте с вашето електроразпределително дружество. В момента има прекъсване на вашето електрозахранване поради авария в района. Очакван час за възстановяване на електрозахранването 18:00. В случай, че желаете информация за адрес различен от село Черна гора, моля натиснете 1. Следвайки нашите консултации и изграждайки такава IVR система, вашите клиенти получават бърз достъп до информация, което значително подобрява тяхното обслужване и удовлетвореност. И не само това, такава система предлага персонализирана информация, базирана на нуждите на всеки отделен клиент. В спешни случаи тя осигурява бърза реакция, като така помага на хората, когато те най-много се нуждаят от това. Това води до увеличаване на удовлетвореността на клиентите и подобрява образа на вашата марка. Нека видим и още един пример, този път свързан с покупката на стоки и услуги. Например, Петя е решила да закупи определени стоки от нейният квартален магазин и докато е в движение иска да провери статусът на нейната поръчка, позвънявайки на телефона на магазина. Ето какво ще чуе тя. Здравейте, Петя! Вие се свързахте с вашият магазин. Поръчката ви, включваща хляб, кисело мляко и прясно изцеден сок, в момента се обработва. Очаквайте доставка след 1 час. За допълнителна информация, кажете информация или натиснете 1. Ние ще изградим вашата IVR система, така че тя да расте заедно с вашия бизнес, гарантирайки, че винаги ще можете да отговаряте на нуждите на вашите клиенти. Ние ще ви съдействаме да я интегрираме ефективно с съществуващите ви бизнес процеси, правейки прехода гладък и безпроблемен. В GigaTips ние се стремим да осигурим достъпът на вашия бизнес до най-добрите инструменти за комуникация. Свържете се с нас днес, за да разберете как можем да помогнем на вашия бизнес да бъде винаги една крачка напред.